село Миндия едни го знаят като Данчо, други му викат Грънчарчето. За старите приятели той е просто Бензо. Бензо, който напуснал София и отишъл в едно забутано село в Еленския Балкан. Вложил всичките спестявания на семейството и започнал да строи. Нещо като къща за гости, нещо като арт-център, нещо като едно специално място. За срещи с приятели, за обучение по грънчарство, за разходки или просто за размисъл. Сред онази тишина, която никъде другаде я няма. Защо едно пораснало градско момче решава да се пресели в едно от десетките умиращи български села? Идеята ми да дойда да живея на село беше още от това време. Това преди 89-та. Идвахме. И точно тук идвахме, забавлявахме се добре. И много добре се разбирахме така с тия баби, дето пак са от другото време, от това предишното. И те ни разбираха. Например, нямаше как да се разбереш с кмета комунист по никакъв начин. Обаче бабите тук от градинарките от едно време супер си пасме. За съжаление, тия хора ги няма вече. И останаха едни други хора, дето са от едно време, дето аз му викам никакво време. Те не знаят точно. Няма да стане селени от тях. Те не искат да си купат трактор, те да си купуват голф. Такова парадоксално нещо. И то според мен стана, защото всички тия по-възрастни хора явно са си мислили с малки изключения. Някакси така че много трудно се живее на село. Те го и знаеха, че е трудно и като виждаха как другите живеят лесно, викат, айде детето да отиде да се изучи не за агроном, примерно, или за какво да ми там в Свищов за икономист, за да стане данъчен инспектор и ги пратиха там децата си. И тия деца никога не се върнаха. То не е тръгнало да пропада сега. Хората, дето разбират от животновъдство, разни дядовци, няма кой те не научиха децата си на това нещо. А то си е занаят. Няма кой да ги научи. И сега дори да искат, вече им е трудно, те почват от нулата. Пространството, което обитава колоритният Бензо, обаче е известно с друго – с музеят на комунизма. И тъкмо тази атракция привлича посетители. Идват различни хора, почти от цяла България. И те хора, които са на път. Минават, чули са, видели са от някъде. Опитват, идват, разглеждат. Общо взето всички стават доволни. А то това е. И им е забавно. Ние общо взето тук гледаме да се забавляваме. Това не. Ако можем да се забавляваме ние и хората, дето идват, това е най-добрия вариант. А какъв ще е формата и какво ще става вече, се тая. 25 години след така наречения преход, резонен е въпросът. Защо музей на комунизма? Тъга или закачка към онова време е причината Бензо да го създаде. Човек не трябва да има никакво основание за никакви тъги. Никога да му е такъв живота както трябва. Като тръгнеш да го мислиш сега. Дали пък ключът към успеха не е тъкмо в това? Много да не го мислиш, а да действаш. Бензо всъщност е тъкмо от тези хора. Затова всичко, което прави, е с видим резултат и е плод единствено на лично усилие. Затова любопитствам. Какво мисли Бензо за европейските субсидии? Не знам. Аз това с тия европейски неща въобще не го разбирам. Това, което става сега, много, като си говорихме за предишното време, то много паралелно, има много общи неща. Едни хора правят нещо, някой им дава някакви пари, ама реалният резултат, според мен, не е реално. Трудно се контролира такива средства, трудно се контролира, по-добре всичко, аз така мисля, по-добре всичко да е пазарно. Ако може, но то явно не може. Бензо има своя гледна точка за състоянието на селското стопанство у нас. Ключовата дума е пазарно. Защо не можем да сме успешни и как един артистичен човек, който обича селото, вижда побългареният вариант на фермерството? Те нещата им не върват толкова добре. Особено тия дребните фермери, то си е работа. Сутрин до мрак. Сега тия едрите, не знам, там вече е друга история. Нямам аз, там те не знам.
те им казват фермери, ама те не знам, те са индустриалци, според мен не са фермери. Това е друго нещо. Така е, да. Те са два различни свята това. Фермата е друго, за мен поне е друго нещо. Аз имам поглед, примерно, в няколко такива европейски държави от фермерството. Като че ли не стоят, те в Сърбия, примерно. В Сърбия има селени, наистина има селени. Там всички ходят на магазина за хляб в селото с трактор. Не ходят с голф. Няма, и всички си имат земя, работят си по друг начин и е пазарно. Продават си и там на пазара е пълно с земеделски производители. Тук пък много всички искат да лъжат, не знам защо. Значи първо, контрола наистина изглежда страшен, такъв някакъв ненужен, обаче пък от друга страна, те пък много хората тук, като няма контрол, започват да нямат никакъв морал и наистина пък почват да лъжат в такива ужасни мащаби, като дето казваш, ще продаде нещо и да се отровиш, ама няма да му пречи да вземе парата. И това го има. От няколко години е супер модерно да си био, да си еко, да се завърнеш на село. Странна птица ли е грънчарчето Бензо в село Миндия или още такива като него ще се намерят и постепенно ще населяват пустеещите български села. Доста хора биха се върнали на село. Стига да имат възможност, значи да имат финансова и всякаква възможност да могат да преживяват на село. Това е със земеделие, ама тая прекъсната връзка, значи те не са обучени в това нещо, ще им е трудно от начало доста. Другото, да са някакви хора, които могат да работят дистанционно, това е по-реално. Значи, ето тук имаме двама. Канадка, той е, мисля, че американец. Живеят 6 месеца, иначе са някъде в Сингапур, не знам къде. Информатици са и идват тук. Затварят се в къщичката и си така работят дистанционно. Мирно, тихо си живеят хората. Ама и това е другия начин. Значи, за такива хора е супер. Обаче затова пък трябва все пак някаква инфраструктура, да има някакъв. То няма как да има всичко. Викаш Джони Пеков, сега там дете почват чистите туалетни, свършва фолклор. Нали? Като тръгнеш на запад, в един момент туалетните стават все по-чисти, ама фолклора вече го няма, той заминава. Номер да е някъде така в средата, да има нещо, някакъв компромис така между цивилизациите. Така нареченият селски туризъм вече е просто едно клише. Българите сме царе на клишетата. Хващаме една хубава идея и я окипазяваме както ние си знаем. Фактът обаче, че чужденците идват у нас най-вече заради чистата храна, е безспорен. Лесно ли е тя да се предлага в така наречените селски къщи за гости? Проблема сега е с продуктите. Живеем на село, а не може да си набавим продукти. Как не можеш? Реално не може. Тук има една крава в селото. Значи тая крава дава едно мляко, което въобще не е лошо, ама не стига за всички. А камо ли, нали, за туристи. За цяла Миндия има една крава? Да, една единствена. Да, така, това е. Аз си слагам тук една шапка с рога, за да не е самотна кравата. Нали, така и то доста години вече. Няма. Една крава и това е. Традицията на така наречените рок-фестове не подминава и село Миндия. Това обаче дали е реален начин селата да живнат? Не е лошо, защото това е рок-фест. Къв рок-фест? Това е един селски събор. Кебабчета, кюфтета и така, но приятно. Идват все по-така хубави групи. Малко е на прасе звънче, ама пак е нещо, защото без него съвсем. Истинската народна веселба. Хапване, пиване, сладки приказки и танци до зори.
Това са традициите, които Бензо иска да продължи. Сигурно за това неговата представа за селски туризъм е малко по-различна. Ние няма и телевизор. Тук в къщата няма телевизор, има малко интернет. Ние въобще не смятаме да слагаме. Да, направи ми впечатление, че в стаите няма телевизор. Не, никакви такива неща. Няма и да има. Може да губим някаква клиентела, нали? Ама просто то няма смисъл. За какво да ходиш на село, да си Няма логика в цялото нещо. Въобще няма телевизор. Идват разни хора, искат да гледат и ги пращаме тук в пивницата. Да си гледат телевизия, там матч, който искат. Преди години в село Миндия са живеели 2500 души. Днес са едва около 200. Питам Бензо, политиците ли са виновни? Хората това че всички си знаят, че ако са на мястото на политиците, ще бъдат абсолютно същите. Просто и си го знаят и казват, аз съм и аз. Може отначало да не го казвам, а като пият 2 ръки и всеки го казва. И аз да съм, и аз ще крада. Какво тогава? Има надежда, разбира се. Те нещата тук са били и по-зле, може би. Това е една голяма случайност, този живот. Нещата може да се променят за часове, особено сега много бързо върви. В момента тук последните 10 години преди е било лесно, то бавно, всички знаят напред какво ще стане, може да предвиждат нещо. Сега е толкова бързо, че според мен, извън възможността на човешкия мозък да го анализира. То си върви, нещата се объркват, оправят се от само себе си, някой си приписва дивиденти от това, ама според мен повече неща са абсолютно случайни. И понеже сме гости в този живот, хубаво е да го живеем леко, да го танцуваме. Такава е философията на Бензо. Ако може да ти е весело и да работиш по-малко. Ако работиш много, няма как да ти е весело. Това е взето формулата. Ама то работа и труд различна такава. То като ти е хубаво да си го правиш това нещо, то не отива в едно мере, като го правиш да не мислиш много за... То си върви, той деня си върви, ти нещо си правиш и то си минава. И вечерта пиеш на ракия, заспиваш, сутринта пак се събуждаш. Хоп, 2-3 дена се забавляваш. Този модел всъщност е стар колкото света. И Бензо прекрасно го знае. Така са живели едно време хората по селата. Единственото, което е било само религиозния календар. Ама и там доста празници. Днеска не работим, утре не работим, тия дни тук не се преде, не се шие, не се това. И тук не казват сега тия дни се пие ракия, ама ти няма какво друго да правиш. И това и жените. Жената не работи, като не работи жената, какво ще я правиш? Тя не работи. И така, и всичко е било така много добре организирано. И големи веселби са. Тук това село, 2000 човека, 27 кръчми. И като се върнат от градините там, от Румъния, от Австрия, от Чехия и цяла зима то веселби нищо. Цяла зима нищо не работят. И дето това земеделието, жените са го въртели. Пълен матриархат. Мъжете отиват на градина, тук жените, цялото земеделие са го въртели жени. Едни баби страшни можеха да продадат, да купят. Те излъжат по 3 пъти днеска, докато да види, те излъгала просто. На тази хитрост днес май викаме предприемачество. Поредното изкарикатурено българско клише. Надежда обаче има. Бензо е в Миндия. Има и други като него. Те са там. Ние сме там. Добрата новина е, че децата ни също са там. Надеждата ни е, че ще обикнат българското село, в което празниците са според календара, а работата е не просто усилен труд, а естествен процес, потребност. След това почивката и веселбата са още по-естествени. Дори и децата ни са го разбрали. И в това е общата ни надежда. Защото тук е без детска, а в детската е ужасно. Само почивка. Нашата надежда е в нашите деца. А тя, надеждата, ако иска, може да пристигне из трабанта на Бензо.
Защото той може и да идва от миналото, но категорично пътува към бъдещето.